Здравейте! Вие сте с YouTube канала на Нели Колева. Ще разгледаме някои акценти за 2025 година в любовен план. Какво ще ни донесе 2025 година в любовта, емоциите, дома, семейството? Изчисляваме нумерологично 2025 година и получаваме сбор 9. Това е в числово изражение. Числото 9 е символ на 2025 година. От астрологична гледна точка, по системата, по която работя от дълги години, това е планетата Плутон. Според нумерологията, числото 9 се свързва с приключване. Това е завършек, бележи край на един 9 годишен цикъл в нумерологията. 9 е последното число от редицата, която е от 1 до 9. Сега по-конкретно има винаги рискови фактори, които обикновено младите двойки се впускат в еднаквите цифри, било то 8, 7, в случая ще говорим за девятката. Тоест, какви са рисковите тълкования на девятката, от какво да сме предпазливи. Към всички млади двойки, които искат да сключат граждански брак, да сложат подпис на ден, месец, година, съдържащи, например, много девятки, и деня, и месеца, и годината, тъй като годината, сбора, както виждаме, то е девятка. Относно всички влюбени двойки, любовните партньори, които искат да сключат граждански църковен брак и да сложат подписа си. В любовен план има много двойки, които се вълнуват от това ден, месец и година да са в този порядък и да има девятки. Т.е. да има голямо наслагване на девятки, не само в деня, но и в месеца и в годината. Или това просто смятат, че е добър, перфектен знак от съдбата за щастлив, късметлийски, хармоничен, дългосрочен брак. Да, но това не е съвсем точно така. Като, например, може да се ползва датата 9 септември 2025 година и тук виждаме, че всички цифри са девятки, в това число редуцирания сбор на годината е 2025, т.е. отново е девятка. Тази дата дали е хармонична? Много двойки се задават този въпрос, влюбени двойки най-вече. Дали е хармонична? Дали е подходяща за за слагане на подпис, за брак, за продължителност на връзката? Дали носи по-голям късмет? Тази дата дали отваря един портал, който е по-особен? Добре е да се знае, че в основата на това да имаш хармоничен, успешен, стабилен, дългосрочен, дългогодишен брак, преди всичко да се изгради една връзка, която да е перспективна и да има бъдеще, изготвя се хороскоп за любовна съвместимост между двамата души, т.е. двамата любовни партньори. Т.е. изчисляват се аспектите, които са между двете рождени дати на двамата партньори. Само и единствено този анализ на любовна съвместимост, т.е. хороскопа за любовна съвместимост, партньорска съвместимост между двама души, той сочи този хороскоп сочи дали двамата души си пасват, дали си подхождат добре, един за друг ли са, могат ли да живеят под един покрив заедно, имат ли общо бъдеще, сега ли е момента, каква е връзката, хармонична ли е тази връзка или напрегната, колко трае любовта, брака, партньорството. За още любопитна информация, свързана с 2025 година, любовни партньори, карма, кармична астрология, нумерология, хороскопи, прогнози, изготвени поръчка, може да следите видеята с мен Нели Колева и съответно телефон за контакти с мен 038 74 21 78.